Намирам се на стадиона в село Казичене, където съм щастлив да ви съобща, че след няколко годишна сага, всъщност от няколко десетилетия, приключиха всички процедури. Беше проведена процедура по член 16 с заповед за допускане от главния архитект на града, тъй като поземлена комисия преди няколко години възстановява частен имот в контура на Пито. В момента са обособени 3 отделни общински имота, така че вече няма никаква пречка този стадион да се модернизира и да се стопанисва. Следващата стратегическа задача, която изпълнихме с моя екип, е да внеса доклад. Разбира се, съдокладчик по този доклад беше и общинския съветник Влади Митов, на който благодаря. След оформен и внесен доклад, Столичен общински съвет гласува на свое заседание и днес жителите на село Казичене ще имат възможност техният футболен клуб да го стопанисва за бъдеще. Онова, което предстои, е кмета на града да издаде заповед и сключване на договор с местния клуб. Разбира се, трябва да има една промяна в устава на футболен клуб Казичене, където в момента дружеството е в частна полза, трябва да стане в обществена. Това е последната крачка, която трябва да се извърви. Също така ви информирам, че съм провел предварителни разговори с ръководството на Българския футболен съюз, за да може този спортен обект да влезе в годишната им програма за модернизация. Ще бъдат търсени различни възможности, така че в следващия мандат ще имаме възможност да модернизираме спортния терен и прилежащите на игрището съоръжения.